Глава 51. Обединени за добро. Йоан вече беше запечатал ангажимента си в плътта, започвайки да живее по-близо до бъдещата си майка. Усещаше емоциите на Мария Пикалини, сякаш четеше в една страница, написана от нея, собствените си идеи, през тънки нишки, които ги свързваха. Той във формиращия се зародиш на бъдещето му тяло и майка му, която по закони на невидимите неща, които обягваха от човешката природа, също живееше част от неговия живот, въвлечена в мислите и идеите на апостола, на път да влезе отново в хоросана на плътта. Въпреки това, духовният талант на Йоан му даде огромно поле на свобода, поради неговите духовни условия да изолира определени умствени форми от жената, която щеше да бъде негова майка. Възползвайки се от гестационния период на своята физиологична система, прорицателят от Патмос, заедно с духовния директор на града, планираха работа, която да се извърши в Асизи и съседните региони. Йоан щеше да ръководи група работници, така че те да могат да работят ефективно на италианска територия, за да прояснят невежи същества, закоравели духове, които командваха сенките и стимулираха отчаянието в човешката маса. Духът, отговорен за Асизи, знаеше за съществуването на фаланга на мрака, разположена на брега на Адриатическо море, и която имаше няколко крайбрежни града в своите черни списъци, като Венеция беше преден пост на нейните смущения. Той обаче не разполагаше със средствата да се пребори незабавно с тях. Знаеше, че за да се пребори с определени видове врагове, подходящи оръжия, достатъчно наука и най-вече висока доза любов са незаменими. Чакаше да се появи възможност и един ден ето че дойде. Той бе намерил ефеският апостол, надарен с любов в сърцето си, способен да преодолее всички трудности, да премахне всички прегрешения, да стимулира прошката и да съживи Христос в най-коравото сърце. Любовта на Йоан, съсредоточена в душата, превръщаше злото в истинско добро. Йоан изготви схемата, събра около 300 другари, подготви ги внимателно, провеждайки им интензивен курс. Той разговаря с братята за средата, в която ще работят, за отговорността за предприемане на обширна работа по посвещение, основана на вътрешните ценности на всеки един. Изпробва няколко пъти дарбите, които притежаваха, посещавайки определени региони с всяка група по-специално, давайки им свободата да работят без неговата намеса. Когато се увери в ефективността на действието на Обединени за доброто, името, което даде на екипа от другари под негово командване, той ги раздели на групи, които последователно да разпространяват любов и мир в огромен регион на Италия, премахвайки тъмните сили, които безпокояха създанията.